Искам в самото начало да се обърна слушателите и да им изложа някои съображения във връзка с звукозапис. Ало? Поемам риска. Аз вървя на зигзаг. Аз вървя на зигзаг. Не ляза само с мене, това ли ви тревожи? Жените често сменял, ще сменя като може. Не искал да се жени, че кой нормален иска, такъв не бил за мене. И овеца, и Джекарса. Вижте, не е ваша работа, ще се задържим ли двамата? Може да не се разбираме, но един за друг умираме. Скачах срещу подливата тълна, не свободата, верно. Скачах в името на надеждата, скачах по убеждение и по даден сигнал. Наскачах с това, верно. Бебите вече не могат да скачат. Гледам те и си мисля, ти не се ли засиля много? Пичка ти материна! Аз вървя на зигзаг. Аз вървя на зигзаг. Парите си пилеел, щом има да пилее, и ден за ден живеел. Ми дам веднъж живее, до късно се запивал. Защо пък да не пие, живота ми разбивал. Ама и вие. Вижте, не е ваша работа, как живеем с него двамата. Може да е лоши всякакъв, просто искам го такъв. Вижте, не е ваша работа, ще се задържим ли двамата? Може да не се разбираме, но един за друг умираме. Вижте, не е ваша работа, как живеем с него двамата. Може да е лоши всякакъв, просто искам го такъв. О, има една пипируда! Вижте, не е ваша работа, Ще умре? ще се задържим ли двамата? Може да не се разбираме, но един за друг умираме. Ja ću ti policiju poslat, đubre usrano.